Здравейте! В нощта срещу неделя небето над България ще е предимно ясно. Плюс прохладни нощни температури между 15 и 19 градуса. Последната неделя на месец юли ще бъде предимно слънчева с слаб до умерен вятър. След обед на места с купеста облачност, но валежи са малко вероятни. Максималните температури в страната ще бъдат между 31 и 36 градуса. В столицата около 31, 36 градуса в Пловдив и 27 максимална температура във Варна. Слънчево и подходящо за плаж ще е утре по нашето Черноморие. Максимални температури между 24 и 28 градуса. Морската вода е 22-24 градуса, а на север от нос Калиакра около 13-14 градуса. 30 юли ще е слънчев и в планините. След обед за облачаване и почти без валежи. Максималните температури в планините утре ще бъдат между 20 и 28 градуса. А ако през лятото на морето са ни достатъчни чифт джапанки за разходка из планините, е нужно да сме екипирани с подходящи обувки. В Пирин, например, те са задължителни, особено за почитателите на планинските преходи. Винаги носете с вас вода, защото дехидратацията е най-големият враг на планинарите през лятото. А през нощта срещу понеделник по-студен атмосферен фронт ще донесе валежи на места с грамотевици. Прогнозата е за временно усилване на вятъра и опасност от градушки. Тогава предстои понижение на температурите в рамките на 3 до 5 градуса. Към вторник и сряда предимно слънчево време. След обед за облачаване на места с краткотрайни валежи. В четвъртък ще е слънчево с минимална вероятност за превалявания. А към края на следващата седмица отново на места ще има температури до 38-40 градуса. В съботната вечер останете с BTV.